Ne-ndoi acum n-am putea răsta. Da. Fă ce vrea! Tu că-ți merg! Докато се живеех моят нормален живот, дойде ден. Ден, в който моят най-добър приятел ме покани за кум на сватбата му. Просто нямаше как да откажа, но и нямаше как да разочаровам. Трябваше да измисля най-доброто ергенско парти. Алкохол, казино, стриптизорки. Не, те ми бяха забранени от младоженката, ама както и да е. Взехме лимузина, запазихме хотел в най-горещата лятна парти точка България, Слънчев бряг. Нямаше просто какво да се обърка. Само че си изтрих интрото на видеото, ама измислих това интро. И даре, нека започваме. Е, брат, трябва да тръгваме, няма време. Трябва да тръгваме, че. Брат, аз към малко мога даже да се полигна. Нали сме си прибройца? Аз? Втори, трети, четвърти номер. Значи тук сме там се качихме в лимузината с момчетата. Потъваме на някъде. На къде отиваме? Те още не знае къде отиваме. Паша не отивахме. Интересна посока. Не се залагаме, че тим в друго на паша. Добре, бе. Ай, момчета, на здраве. За Ергена. Чай. Ерген в оставка. Ай, на здраве, момчета. Здраве. Още 3 дена. Да. Момчета за вечера. Имаме подарък от пулката. На първата ни годишна и съм казал, че го отварям за сватбата. Вече не искаш пукам. Отлежава освен 18. Освен 18 отделно още отлежава. Поне съм чул. Аз така... Ай, на здраве, момчета. Чакай. Ще останах чаша. Аматьорска работа няма да прави. Само ли да останах? Аз му казвам, няма да се видим. Той си не мога. Аз му казвам, кога ще се видим, ще се видим на ергенското. Ако също успеем да се видим. Да. Чек. Беше брат, май не си ходил да зарежда скоро. 4-7 са пазих човек. С празнил резервуар. Маре, младоженеца. Тук сме потъваме пътя към една малко известна локация. Скоро неизвестна само за младоженеца. Още не знам къде отива. Още не знае къде отива. Обаче... Да. Обаче поне има горилата и всичко наред. Жива за питона, за питона! Няма го бате, няма го! Как го няма го бате? Няма да го бате! Да, беше приготвил с който е действия. Къде е нормален? Оп! Е, патрон! Достай, брат! Време е шкара, няма го спокоим. 3-5 хиляди марта, как ти днес на хиляди марта? Колко трябва да се приберем, бе? Не си му бе, утре го интересува. Утре ще го мислим. Това не е опасно, не е опасно. Мърката. Ай, направи. Ти човека танцува даш. Анимо. Но аз правим моя танц. А, ти ще го направи. Не бъде се. Ясна газаревачка. Как е? Добре ли? Добре, нали? Къс пас. Не, добре. Нещо. Ало, Жорки, кога ще дадаш 1 час от къде? Ама не кажа към родината. Ама най-поеха, да? Да ме издавахме в лимузината. Опе. Последен ден свободен. Как е, брат? Как се чувстваш? Супер, те. Варен се. Ай, сега ще изкарваме пари за стриптизорки. 10 лева кенчето! Който разбира тук разбира! Студени, студени! Как се казва? Как се казва? Булевард Бутик Хотел. Е, къде го е? А, е, то се е. Е, брат, почти позна къде бяхме. Аз ме чака? Къде сме? Изгледе това и пата газирата, брат. Да. Се разгазира. Вече стана само вода. Ние газира на брачата отпадна на земята. Да, за резервация сме. Честно, така не знам кой чака. Още една количка е, стига. Искаш? Искаш още една? Не, не си. Сериозно. Ама трябва да ги чакаме. Къде сте, момчета? Чакаме ви. Загубихме двама. Тук сме на Слънчев бряг. Ако те, че като се снимам така, сигурно много ме бият и ме много интересно. Къде сте, момчета? Няма ги, брат. Ще се усних бара на поле. Кой е снег бар? Снег бар. Също това е снег бара. Аре, момчета, кой сме? Аре, момчета! Да се чака! Да почваме!
Да, забавно. При нас няма снимки, брат, ние. А? При нас няма ние снимки. Все още. Нямаме. Такива снимки? Не, нямаме. Не сме... При тигрите няма такива. Не сме взели, брат. Ние или пим, или ядем, брат. Или и двете заедно. Ние снимки, брат, сори, ако ти липсва. Нямаме снимки на Симон. Ти гледаш мински партията. Пак си на ергенско парт. Гледам столята. Братле, той гледа мински партията, пък е дошъл на ергенско, брат. Изключи си интернета. Изключи го. Само се разсеваш от истината, къде. Истината е тук, момче. На ергенското. Да, Фимо. Слънче, бряг! Тука сме! Да, хората ма гледат странно. Няма проблем. Най-силното ергенско! Знаете къде е! До вечера се видим. Всичко точно! Яски. То тук е добре. Че добре сме, е? Това е запечатана, брат. Бойко Борисов на туалетите. Стоя в по-евро проект ли е с туалетна, брат? То начин на момичетата на момиско ти има кетеринг. Те ли? Ние имаме алкохол, брат. Те са с кетеринг, ние само спиене. Прехвърлям някакви видеа на компютъра от камерата. Изтрих интро видеото, където съм го прехвърлил. И сега нямам интро, защото съм бавно развеш. Останали сме тук някакво заведение на центъра. А, вижте, кой е твой момчета? О, шотовите. За това, за където си влязал, брат. Да, здрави хора. Ай, момчета, шотове за младоженеца. А ринговите работят ли? Работи всичко. Работи всичко. А ви банан имате ли само ринг? Имаме и банан. А банан за колко чека? За 10. За 10? 25 км. Супер! Това е много брат, ли ще има вълни, няма да стане, ма. Ама ще стане, брат! Ще стане. Има банан, има ринки, ма всичко. Дяме, те бяха... Вълни, вълни, хорто. Трябва да направи един къс пас. Не, да, че. Беше, ако е бързо, бързо. Къс пас. Добре сме. Що е точно? I don't speak Bulgarian, sorry. Това се бребе много яко си. Кой не предлагаш? Красиво. Я? Пук, пук. Страхо. Дай други момичета, само сестрате. Само сестра. Викаш да запозная се с сестра ми, страхотна. Викам, ние сме много хора, смисъл, дай някакви други момичета. Ти е много добра реклама, пицария от Сиента заведение, иди от нашите пети. Реклама между другото. Човека направи много добра реклама и много нас печеля. Само италиански продукти, брат. Италианска толинеза. Да. Даже майстора на пиццу с Сиента заведение, иди от. Дойдоха ни пиците. Топ. Подготвил съм по нещо. Какво е то? Заповедай. Сега съм приготвил една специална, брат. Това е за мен. Чай, та стениска. Готови сме. Значи готови сме, момчета. Ай. Применини. Дани, трябва да откриш вечерта. Чемпейн. С нещо. Дай през... Брат, не мае. Стане опасно. И чакайте, ще гърмим шампанско. То няма как, човек. Спрете трафика. Ай, раз. Ете. О! Де? Браво, бе. Прибери го. Прост. Ще пробвам руската рулетка. Днем да някой минава по тераста. Мина. Между? Минава хора, човек. Ай, момичето и момчето там. Там ли са? Аз ги видях. Малко да ги... Аз събраха четирима там, десе. Четирима на пръска. Жеб след на руската рулетка. Да, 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 да. Интересно. Аре, ама, обеженците, какво ще правим? Еми, приключи играта, брат.
То гейм овер, ай не, той е ясен. Мацка, нещо не искате ли? Ма искаше да ви предложи сестра си. Виж ми, аба! Не излагайте! Лекте приятел си, не го подходите на 100! Не го удате там, където си на 100! Тома, ма, бъдам, че пъдам, че на Saga Pau, tararararara, Saga Pau. A ti ferre, a si o si me dale, a re ferre. Srpska nešto mi biva. A, ta Serena Gomez, ne Serena. Gdje svali bro? Serena, zdravstvo, kak je? Kak si dnes? Serena? Vrena, le? Tja malko ni prikaza, brat. Govorim, če se razbiram, bi da si govorim. Kaj je drugi, ko je nared? Дай сменяме си инстаграма, се чува. Зелено е, зелено, айде. Смена кола да забереш това. Ей тая крадем човек. Сая Пао! Тарарарарарара! Ей се брой тиган. Ей се брой тиган. Акбар... Тим, за тим. А са да с мен тим. Акбар? Да. А, как се чете на българско, брат? Ей, само със мен. Не са приятели, брат? От Барневския, брат. Ей, брат. Имам обюго, брат. Много мало, мало, дигери, дигери. Ес, ес, ес. Това не иска, не иска ще е цял ден. Ама я хай, дей. Ей го. Штип, штип, штип. Штип, штип, Yes, yes, yes. Ma ba, dabil, dabil, dabil. Štip, štip, bili bom, bom, bom. Yes, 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 yes. Daj, Ško, daj ti tukaj, če da je napoljati. Daj, ni ni pedali smo. Daj, sedim tukaj, še odporeš napoljati. Njako malo ti včera. Някак тапас вчера полива с шампанско терасте. Моя филенце плюс 60, сукачка и 2,80. О, да. И биричката 2,80, човек. Биричката 2,80. Народни цени. Слънче е вряк. Е, това е. Това е заведението. Такива народни цени не съм виждал от много време. Трима човека, 35 лева. Супа, основно, чипивичка. И това е, това е то. Много добре. Знаеш кой е калония на задната маса? Такива цени няма и в Конго. Пича ви кажа, брат, леки с тия цени е силно съм смолян. 9 от 10. 9 от 10 цинка. Много бедното мене. Не сме справи джет. Станимир че уреди. Правят бъс. Правят бъс. Крива маса. А тази слаха мое? Май брат, ми малко ни каноста е работа. Ще пътуваме до Варна. Вече това е краят на днешния блок. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, лайкайте видеото и до нови срещи.